Само знаеш, Нико, в миналия епизод малко покопах. И това намерих само. Пекарайон. Тук има 20. Аз го намерих 20 район. Браво! Имаме 25 район. Какво значи това? Се опитам да видим колко мога да направя кила. Не знаеш, че снимаш. Знам, че снимам, разбира се, да не съм идиот. Може да си направите Една само. Аз вече имам честнейко. Аз искам да ги туши. Може ли го Ето направя се. Аз съм цел айрон. Аз съм фул айрон. Ти почти си фул. Само панталони и каска трябва. Ето ти. ето каска от честа? Само панталони трябва. Аз имам за да каза. Нямам никакъв айрон. Трябва да ходим да купаем, айла да ходим. Аз ще го правя по моя начин. И ако само Нико, не говоря много. Само знаете, в този епизод се правим късата. Във втория епизод се почнем да правим къста вече. Да, добре. Отивам за... не! Препи се като куче! Си опих краката. Как снимам с дърво? Прилича на... Ела с дърво. Ще взема дърво, аз ще купая минута. Какво дърво да взема? Не знам, каквото и да е. Ела с дърво така точно. Взимам бяло. Включен ли е? Да, включен. Не пари такива неща, трябва да го резеш това. Трябва да го резеш. Колко да... Къде ти бъде късти? Покажи къде. Не искам аз да казвам. Не обичам да казвам. Ако се чуеш това, аз не говоря толкова. Просто... Пасета, вече имам месо. Колко месо? Толкова дърво съм стигнал, толкова... Може да стигне. Стига не говори. Уабау! Нико, покажи къде ела. Нико, ела горе, Нико. Нико, виж това място. Добре е тука. Виж къде. Кое? Е тука. Не, тук е страхотно. Аз мога да го покажа на моите. Ето го. Ето, ако не сте ми го виждали. Ето го. Ела при мен, твоите го видят. Ела бързо. Не, има, бързо. Айде. Това, Нико. Намери хара. Добре, окей. Виждам ти никнема къде си. Оборудвам се. Аз вече ги имам. Колко айрон намери? Намерих още едно ми остана, само че ти как... Гасти! Може да правиш панталони? Да, най-накрая. Става ми само панталони. Нико,
Ела ви с колко голяма късата. Готово. Чакай, аз също искам да направя къща. Да я правя. Знам за всички бъдат. Това е Майнкрафт. Да, това е Майнкрафт. Толкова! Стига, дай ми да отворя печката. Ето виждам те. Виждам те никъде на къде. Отивай с дърво. Виждам ти нентал. О! Много е трудно. Да, трябва да използвам стълби. Остава да валя мраза да. Ето, вие си го. Ето. Много е добре. Аз нямам ли дърво да помогна? Нямам никакво дърво. Отиди да насечеш. Чакай, тук има овца, която искам да бръсна. Това е ходим с дърво. Ходим с дърво, защото като гледам няма да стигна дърво. Имам 7 болни. Само да предупредя. Хубаво трябва да бъдат минимум 15 минути. 15 минути. Андрей, телепортира се. Помагай, няма Никола, с дърво. Анди, обърни се. Чакай. Я, стопли. Мога да взема. Крит. Добре сна. Аз вече не съм там. Мразите я, бъде. Лаги ти не, бък. Извези го, бързо. Спират. Излезна. Защо съм в серии? Извинете за това стане недоразумение. Бъдем след малко спиране на крипър, но взем такива красна. Да, моя грешка, съжалявам. Накараш до моите зрители да чакат. Не чаках да ти сложи на пауза. Да, кътнах го тук. Аз съм архитектура. Мраза бълове. Лаги ти не е бък. Искам да обръсна от пет. Това път проработи. Ай, Нико. Имам 10 бълни. Май пак няма стига и това да е го. Аз просто ще ни намеря много бълна, не знам защо. Отивай с дърво. За какво още може да се ползва бълна? За килими. Да, килими ще ни трябва. Имам 14 бълна. Аз да заведа ли къщата? Не, тя още не е готова изобщо. Едно-две. Гласи останаха долу, нали знаеш. И често и остана. Вече почваме тавана. Тавана. Май още не е по-добро. Трябва малко. Има ли още мляко? Пак ме караш да го лезе толкова. Май няма ми стигнат. Добре, поне завърши на един етап. 16 човека, 16 вълна. 55%. Това е бърза, по които ме се спидал, защото нямам батерия. Нямам толкова батерия. Да, ами аз не
Чакай само да свършим къста. Добре, аз ще ползвам сам да малко да снимам. Зрители, дами и господа, почти става късата. Почти покрива е готов. Почти. Поне имаме Нико, виж го, Нико. Дами и господа, напомина готов покрив. И да приключваме си видео до